първия тест за възхода на европейския популизъм през тази година ще бъдат парламентарните избори в Холандия на 15 март, кампанията за които вече започна. Яхнало удобно вълната на Брекзит и избора на Тръм в Америка, крайно десния политик Герт Вилдерс и неговата антимюсулманска партия на свободата водят в предварителните проучвания за нагласите на холандците. Вилдерс обяви, че вотът ще постави началото на патриотична пролет в Европа, където тази година има още два ключови вота президентския във Франция през април май и парламентарния в Германия през септември. Проучванията сочат, че партията на свободата ще вземе 20% от гласовете на избирателите, докато на второ място с 16 на 100 остава дясно народна партия за свобода и демокрация на премера Марк Рюте. Това означава, че следващото правителство на Холандия ще бъде коалиционно, съставено от поне 3-4 партии. Мнозинството холандци няма да гласува за Вилдерс, но въпреки това неговата партия ще вземе най-много гласове. Това ми напомня поговорката, че ако всички са джуджета и ти си най-голямото джудже, хората често мислят погрешно, че най-голямото джудже е великан. Евентуална победа за Вилдерс и неговите популисти обаче едва ли ще доведе до напускане на Европейския съюз от страна на Холандия, затваряне на границите за иммигранти мусулмани или връщане на Гулдена, старата национална валута. Предложения, които само неговата партия подкрепя. Drust... Холандците традиционно вярват на парламента, особено във времето след Брекзит и избирането на Тръмп за президент на Съединените щати. Тъй като Великобритания и Съединените щати се намират в кризисен период, изводът е, че и Холандия може да бъде тласната в криза след изборите. Ако Вилдър се класира първи на изборите, но не може да формира правителство, тъй като няма подкрепата на никоя партия, Марк Рюте вероятно ще опита да състави центристка коалиция с няколко други политически сили, които заедно ще имат малко повече гласове от партията на свободата. Около 37% от хубанските избиратели все още не са решили за кого да гласуват. 31 партия участват в изборите, като вероятно 14 ще спечелят най-малко едно място в 150-членния парламент.